Йоу! Здравейте, банда, и добре дошли в ново видео. Днеска, принципно реших да запиша драфт, но се промених мнението и реших да го направя нещо по-интересно. Сега, както виждате на мониторите пред вас, това е един апликейшън, който успях да намеря, и това е симулатор за отваряне на пакове. Сега, понеже не мога да си позволя да отварям сумати и пакове, затова реших да използвам този апликейшън, за да мога да го отварям. И какъв е замисъл на днешното видео? Ще отворя, значи колко са падат? 9 пака. Значи те са в 12 играча са в пак, но аз ще отворя 9 пака и ще взема 25 играча. Първите 3 играча от пака, които са паднат, ще използвам тях, за да мога да направя отбор и после ще мога да вляза веднага в игра, за да мога да видим като цяло какво ще стане. Така че да, обзето това е. Нека сега да влизаме в паковете. Значи, пак повтарям, отварям 9 пака, от които ще взема първите 3 играча, които излязат, и от последния 9-я пак ще взема един играч, защото това прави точно 25. Така, отварям сега първия пак и се пада. Какво се пада в първия пак? Ункулу. Добре, значи това е най-high rated, така че пада са Ункулу, Уиналдъм и Гентнер. Така, това са първите 3 играча, които ще използвам. И сега, просто отдолу се вижда, то даже може да го видите сами. Има едно Next пак и отваряме веднага следващия пак. Това е, вземам точно само първите 3 играча. Следващия ни пак се пада Смолинг, като най-висок рейтинг. До него са Черишев и Зарета. Така че да, това ще са тримата играча, които ще използваме за момента. Да, това са следващите 3 играча, които ще използваме. Отваряме следващия пак, който ще се падне. Какво ще се падне? Карик. Добре. И до него са Консигли и Вандервард. Така, това бяха играчите, които не са паднаха за момента. Отваряме и следващия пак. И тук ще се падне Жагелка или Ягелка, не знам как се произнася. Оп, ето и сега тук имаме вече малка промяна в правилата. Така, понеже Ункулу се падна за втори път, няма да използваме него, ами него ще го пропуснем и ще вземем играча, който е след Камачо, примерно. И това е Окбона, него ще вземем. Така. Значи казахме, Ункулу го пропускаме и вземаме Окбона. Следващия пак ще ни се падне... Какво ще ни се падне? Биглия, като най-висок рейтинг. О, ето и получаваме, мисля, че първият ни вратар, Абияти, което е добре, и заедно с него ще вземем и Пазини. Така, до тук добре, отворихме се първите 5 пака. Не са паднаха кой знае какви играчи, но все пак са доста добри играчи. Отваряме следващия пак, тук ще се падне Фарман. Окей, добре, идеално. До него Салвио и до него Пици. Пици, не знам как се произнася. Това ще са играчите, които ще вземем. Така че да. Следващия пак ще ни се падне. Какво ще ни се падне? Фернандиньо. Добре, много добре. До него имаме Широков и Шезни. Още по-добре. Отваряме се предпоследния пак. И тук ни се пада Тито, до него отново ето Салвио и Видал. Не се пада, така че Салвио го пропускаме и взимаме Еванс. Така, и сега в този последния пак взимаме първия играч, който изскочи. Така че нека да видим. О, и не се падна легенда. Поне да видим кое. Канаваро не се падна като легенда. Жалко, че го нямам. Жалко, че ето даже вижда, че това е нова карта, която нямам, разбира се. Легенди, понеже играе на PS4, легенди няма. Така че използваме следващия до него, а това е именно Дани. И това са всичките играчи, които ще използваме. Така, сега, дайте ми малко време да мога да отида да направя отбора и с вас ще се видим след малко. И така, банда, както виждате, в момента на екраните ви е отбора, който успях да направя. Съм направил малка грешка. Аз изтеглих 25 играча, когато всъщност те са 23, защото съм умен и не мога да смятам. Да, но, както виждате, това представлява отбора в момента. Пазини, Зарате, Видал, Тито, Смолинг, Биглия, Уейналдъм. Тоест продължавам да не знам как да кажам. Ягелка или Жагелка, както и да е. Окбона, Фернандиньо и Фарман на врата. Отдолу за резерви имаме Карик, Пизи, Камачо, Черишев, Абияти, Вандервард, Консигли, Гентнер, Салвио, Ункулу, Шезни и Широков.
Така, това е отбора, който успях да направя с най-много химия. Няма да слагам треньор, защото просто не виждам смисъл да слагам треньор. Така, и сега отиваме да влезем в или някакъв турнир. Тук, както виждате, вече съм влязъл в турнир. Взел съм само първия матч, така че да видим дали ще можем по някакъв начин да спечелим една, евентуално 2 игри с този отбор. Така че да, обзето това е. С вас ще съдим, като се намеря противника и да видим той срещу какъв отбор ще не изправи като цяло. И така, приятели, намерихме си първия отбор. Астро, мисля, че беше. Не знам. Пише само Италия. Да види. Страхувам се. Много жестоко се страхувам от този отбор. Майтапа на една страна. Сала, Дайбала, Мертенс, Хесус. Вау. Добре, да не губим надежда, не? Може би, само казвам. Имаме някакъв шанс. Не гарантирам. Така че да, ще видим кой ще стане като цяло. И първи гол. Имах се аз. Сега кой ще направиш? Ще идеш към камерата ли? Вау. Ти ли за да хедбътнеш ъговия флаг? Браво. Да бил му този хедбът майна. Благодаря ти, съдя. Сети са. Поеми този жълт картон. И това ще е втори гол. Да, знаех си. Аре дай пак. Нямаше да има хедбът този път. Ай, сега ти гледаме и повторението. Много хубав гол. Браво. Край на първото полувреме. 8 удара, 5 към вратата. Аз имам 2 удара, 0 към вратата. 46% владение на топката. Много лошо представяне. Сега мисля да направя малки промени. Не, съдя спокойно, той не ме избута. Не, съдя спокойно, той не ме избута. Не. Тук нямаше фал, не. Спокойно. Приятелю, има 6 минути за игра. Какво правиш? Защо паузираш в момента? Хоиш набише, нали? Защото си много добър, но без това гола. Вау, ще правиш смени, братле. Много мачове гледаш. Прекалено много мачове гледаш. На 6 минути ми правиш смяна. Браво! Команд направи гол в продължението на втората половина. Браво! Невероятен гол. Похвално, не, браво, наистина. Хвално, че му е бил. И край на матча. Да, това е, приятели, край на матча. Интересно, наистина интересна игра. Фарман с Man of the Match. Като цяло нямам какво да добавя. В смисъл, това беше просто мой експеримент, да видя дали нещо ново на вас ще ви хареса като цяло. Получаваме 376 койна. Кажете ми долу в коментарите дали искате да видите още такива видеоклипове. Ако искате, ще продължавам да ги правя. И също така съм подготвил една малка изненада, нещо по-различно от FIFA и от каквото и да е било друго, което се гледа на този канал. Така че да, надявам се скоро да го довърша, за да мога да го постна, разбира се, мога да го кача, да мога да го гледате, да се забавлявате с това нещо. И така, това беше от мене, приятели. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, моля да споделете го с ваши други приятели. Дайте един лайк, напишете коментар дали ви е харесало или не и искате ли да видите още такива видеоклипове за напред. И с вас ще се видим в следващия. Айде, чао!